според мен е невероятен гълъб, понеже пилетата му са пробвани. 2011 година на Дерби Кула Калиманци от този гълъб, този машкар, постоянно са сменяни женски, успяхме да стигнем до 10-то място на Дерби Кула 2011 година. 2012 стигнахме до хотспота, 24-то място, и след това лошото време позволи на маратонците да финишират. Защото не сме спринтови гълъби. Това е долу. Този гълъб е ваден от Шали и от моята женска, практически. Тези малки ще бъдат пробвани. Това е турска женска. Това е дъщеря на турски гълъб, който на Калиманци направи, ще отбива добро място, което така са двойка с този гълъб. Този гълъб е чист брат на 24-ката на хотспота, която се загуби на финала. Добър гълъб, поне на мене ми харесва. Ще ги пробваме и малките, пиленцата. Какво ще стане? Малките в момента растат. Ето това е едното. Малко от тях изкарано. Това е другото малко. Това е малко зад тях, една от първия гълъб, който ви казах, че малките му ще се представя на Дерби Кула на 10-то място и тази година на хотспота на 24-то. Това са неговите малки. Това и това там. Това е женската на този машкар. Стабилен гълъб. Това е гълъбът, който е на 10-то място на Дерби Кула 2011 година. Ваден от този машкар, първия, който ви показах. Това е женска. И в момента ги правя двойка с подаръка от Дидо Йорданов от Каспичан. Това е гълъба, които в момента воюват за шалито, за територия. Той е притиснал яко в ъгъла. С този гълъб се. Ще пробваме да изкараме нещо бързо. Това е като цяло подарък от Паскал Маджиев от Варна. Е този гълъб, спринтов гълъб, и него ще го пробваме. Това е като цяло каквото покаже 2013 година. Малките са добре като цяло. Това е за сега. Да се надяваме да имаме някакви успехи. Довиждане за сега.